С годините хората в селата от община Сандански са натрупали опит. Те знаят, че щом скакалците достигнат до градините им, в тях нищо няма да остане. Насекомите унищожават всичко по пътя си. Какво си направиш? Ще красиш ръцете и ще се молиш на Бог. Природата се знае нейното. На много места се третира срещу мароканските скакалци. Използва се специален дрон за максимално точно насочване на препаратите. Сигнали за новопоявили се гнезда подават най-вече животновъди в района. Трябва да третираме общо около 2700 декара територията на община Сандански. В селата, които са заобиколени от полета, положението е най-тежко. Там да се спасиш от скакалците е много сложно. Затова и хора постепенно изоставят земеделието. Реколтата, честно казано, ние тук реколта нямаме. Ние за това при баща ми до реколтата преместихме долу на другото село, защото тук е ад. Просто дошъл е такъв момент, че не ти се иска да насадиш нещо вече. Защото влагаш труд и накрая не се знае дали ще береш нещо. Властите се надяват с третирането сега да спрат развитието на мароканските скакалци, защото ако те преминат към следващата фаза, а това е поникване на крила, е възможно много бързо да мигрират и тогава вече унищожаването им би било изключително сложна задача.